Здрасти, Петьо! Здравейте! И добре дошъл на мястото на първото изпитание. С него ще проверим колко добре познаваш Галена. Тя ще ти задава въпроси, свързани с самата нея. За да сме сигурни обаче, че ще се забавляваш докато отговаряш, много ли е важно, ще тичаш и ще сглобяваш пъзъл с лицето й. Две неща едновременно. Любимото ми. На снимката тя ще изглежда така, както изкуственият интелект я вижда състарена с няколко десетилетия. Мислиш ли, че ще я познаеш? За това изпитание имаш 9 минути. Ако дадеш верен отговор на 25 от 30 въпроса и сглобиш пъзела, печелите залога. Галена не се радва, че ще трябва да прави две неща едновременно, защото тя предполага и според нея знае, че аз не мога да правя две неща едновременно. Ще видим. Айде успех! 3, 2, 1, начало! Аз съм родена. На 31 юли 95. Браво! Каква пластична операция или корекция имам? Нямаш. Колко килограма съм? 54. Какво харесвам най-много в тялото си? Косата. Какво не харесвам в тялото си? Какво не харесваш тялото си? Носа. Колко братя и сестри имам? 1. Любимата храна, която аз си готвя? Мусака. Той ги изстрелваш веднага. Откъде са моите родители? От Штръклево. Кой първи каза обичам те? Аз. На колко години бях, когато се запознахме? 20. През кой месец ми предложи брак? Септември. Колко деца искам да имам? Аз или ти? Аз. Ти искаш 2. В отговорите беше 2 деца, той иска 3. Къде мечтая да живея? Австрия. Кой е по-ревнив? Ти си отговорила аз, ама най-вероятно си ти. Това е важното. Коя е най-важната ви вещ? Важно! Най-важната ти ми вещ. Моята. Михалката. Как обичам да ми казваш на Галено? Гуги. С кое свое постижение се гордея най-много? Не мога да се сетя. Галя, я хвърли едно око на пъзела според теб. Да, не е верен. Мяза ли на теб това? Търся... Този Франкенщайн? Не, очите не са. Долу устни сякаш са. Адреналина е много висока, аз направо ми треперят ръцете. Окей, последно. Къде мечтая да живея? И нали го казах и в Австрия? Не. Къде мечтая да живея? Като град или като държава? Къде мечтая да живея? Варна. Точно така! Той оправда моите високи очаквания на 100%. 6 броя очи имаш, ти Малко въртиш си само я 3. гледал в очите. Повече ще трябва. Добре, не забивай на него. Дай нещо друго. Така! Виж как хубаво се върза косата. Гледай да съвпадна част. Браво! Давай! Нямаш време, човек. Давай, да. Нещо бяло. 5, 4, 3, 2, 1, край! Ай. Не дей. Не се разочаровай. Ще има и по-добри игри за нас. Добре, нека видим всъщност каква е истината. Много близко. Затрудни ме, че ни погледнаха картината малко по-далече за секунда да разберат от коя страна има повече коса, от коя страна има по-малко. И така, мили мои. Петьо. Да. Сега като я виждаш така докосната от мъдростта на годините там на екрана, Там. Да. какво ще кажеш? Ще обичаш ли след 30, 40, 50, 60 години? Винаги. Галена след 30 години ще бъде същата, красива, чаровна, усмихната, невероятна.